Някога да сте се чудили кой е най-добрият молив за рисуване? В днешното видео ще направим подробно сравнение на всички тези моливи и ще разберем дали се заслужава да похарчите 53 лева за механичен молив, че този молив трябва да е от злато и да прави някакви чудеса. Буквално за същите пари може да си купите 120 броя цветни детски моливи. Ще го сравним с молив за 10 лева, молив за 5 лева и молив за 2 лева. Ще направя няколко бързи скици всеки от моливите и ще кажа на финалът моето мнение. Нека първо да започнем с най-евтиният механичен молив. Моливът се рисува добре като цяло, но единственият проблем е, че графитът се изхабява доста по-бързо от при останалите. Сега следва да тестваме моливът на Pentel Graph Gear 500. Ще направя отново няколко бързи скици с моливът, за да видим как се представя той. Аз използвам версията с 0,3 мм графит и е доста прецизен, което го прави идеален за малките детайли. Честно казано, това ми е любимият молив за скициране. Използвам го от доста време, най-вече защото моливът е супер удобен и може да рисувате часове без да ви се измори ръката. Следващият списък молив е на марката Kuro Toga. Моливът е страхотен за рисуване, но доколкото прочетох е главно предназначен за писане на текстове. Дизайнът е доста елегантен, но това, което прави моливът на Kuro Toga наистина уникален, е технологията на въртене на графита. Този молив разполага с механизъм, който автоматично върти графита при всяко натискане на листа. Това означава, че винаги ще имате остър върх на графита, докато рисувате. Ето и как се получи скицата с моливът за 5 лева. Сега ще ви покажа един лайфхак за хората, които използват електрическа гума. Когато третите ви се изхабява гумичката и непрекъснато остават такива мръсти от нея, ще ви покажа начин как да оправите този проблем и дори как да направите гумичката си безкрайна. Буквално. Откъсвате малко хлебна гума и я залепете на върха на електрическата. Така буквално гумичката ви никога няма да свърши и най-вече няма да оставя следи, след като изтриете нещо. Както сами може да видите, работи идеално. Нека сега да продължим с следващата скица с моливът на Kuro Toga. И сега като за финал остана да тестваме най-скъпият молив на Pentel Graph Gear 1000. Едно от най-яките неща на молива е, че е изцяло изграден от метал, което го прави изключително здрав и удобен за рисуване. Върхът на молива може да се прибира, което е доста голям плюс, защото така го предпазва от огъване или дори счупване. Разбира се, най-скъпият молив е и най-здрав и трудно може да се изчупи графитът. Докато при по-евтините моливи се чупи доста по-лесно. Но като цяло дали се струва да изкупите този скъп молив? Отговорът е не. Най-добре за скициране си вземете моливът на Kuro Toga или ако имате малко по-висок бюджет, моливът на Pentel Graph Gear 500, който е и моят фаворит. Благодаря, че гледахте това видео, може да се абонирате за каналът и да харесате клипът, ако искате да качвам по-често такива видеа.